От малък никой нямаше таблети по това време. И тогава си бях взел първия таблет, брат. И имах на таблета видео. Аз съм тогава, втори, трети клас, четвърти, нещо е такова. Имам видео как един час псувам на Риме. Разбираш ли? Да. Прати ми го. Да, да. Има ли го чест? Ще го пратя. Не, това е много голяма излагация. Не бе, що да е излагация? Защото съм на трети, четвърти клас, имам майка ти аз ще го дам в устата някъде такива рати. Да, разбираш ли, глупости. Тогава баща ми даже ма беше фанал, че псувам един час на телефона и ма беше наказал. Ама не тъй бил. Ай се. Видим ли пътуката, слагаме качуката на пук. Няко остане там или тук палим. А добре де, кай ми, какви са отношенията с вашите си? Не, ни, добри отношения с мен, просто като малък брат излях много рано да живея сам. В смисъл прави глупости много и... Ми, не само брат, аз исках да живея сам, защото да, занимавах се с глупости, отделно създавах проблеми на нашите, не ми беше комфортно вкъщи, но се чувствах на моето място, разбираш. Тук глас!